Здравейте! Запознайте се с Мария. Тя е успешен HR менеджер в своята компания и пред нея стои важна задача – да намери най-добрия кандидат за освободила се позиция. Досега Мария е имала два избора – да свърши всичко сама, като публикува множество обяви, получи стотици автобиографии, обаждания и молби, прегледа цялата информация и открие може би няколко потенциални кандидата. Или да работи ексклузивно с партньор, което най-често е свързано с високи такси, големи срокове на изпълнение, ограничен достъп до талантите на пазара и не гарантира добри резултати. Вече Мария има нова опция и това е HireHive – иновативна и безплатна платформа за подбор, която позволява на Мария да определя цената, да минимизира сроковете за подбор и да получи достъп до истинския потенциал от таланти. Вече в безплатната платформа на HireHive Мария публикува свободната позиция, задава нейните характеристики и сама определя цената, която е съгласна да плати при успешно запълнена такава. Позицията е видима за всички одобрени агенции по подбор на платформата, като данните и контактите на Мария остават първоначално скрити. Заинтересованите агенции заявяват желание за участие по проекта, Мария преглежда техните профили и избира тези, които желаят да работят по позицията й. Одобрените от Мария агенции качват в системата най-подходящите кандидати, Мария ги преглежда и набелязва тези, които иска да интервюира лично. За впечатляващо кратко време запълва свободната позиция с най-добрия кандидат измежду одобрените агенции. Мария е иновативен менеджер и за нея подбора на персонал вече не е онова главоболие, което тя познаваше. Ако вие сте менеджер човешки ресурси, посетете нашия сайт и се убедете сами, че индустрията по подбор навлиза в нова ера.